Здравейте, мили сънародници, братя и сестри, роми, турци, цигани, копанари и мюсюлмани. За какво сме се събрали тук? Ще има и въпроси, който иска да задава въпроси, който иска да каже мнение. Свободно е, може да дойдете и да питате. Тъй като ние сме от движение на непартийните кандидати, начало с Росен Миленов. Това е Росен Миленов, един честен, достоен, трудолюбив човек, който се бори, гърди и е застанал срещу мафията, за да работи и да се бори за цяла България. Без значение от коя етно сме и каква религия изповядваме. Тъй като аз съм много вярващ човек и повечето хора, вие сте тук вярващи, ние може да определим и сами по себе си да видим кое е добро и кое е зло. Тъй като видях в Росен Миленов един човек, който ще ни изведе от батака, от хаоса, от мизерията, от безработицата, от всичко това, което ние живеем, защото ние сме сред хората, които го живеем този живот. Знаете много добре как го живеем. Няма работа, репресии. Правосъдието не работи за народа, работи за престъпниците. Унищожиха ни всичко, земеделие, продукция, заводи, витамини, животновъдството, за да може да ни вкарват заразна храна, за да бъдем болни и болниците работят също за престъпниците и си играят с човешкия живот. Всичко това ние го знаем. Всичко е унищожено. Унищожение и българския лев, въпреки че се борихме до край, но престъпната групировка, която е в управление, това са престъпници, това са сатанински изчадия, които унищожават всичко българско и българския народ. Няма значение цигани или българи. Ние сме български граждани. Така че, мили сънародници, време е повече да не вярвате на никой. Защото 36 години тези хора са ни лъгали, обещавали и в крайна сметка, докато вземат кокала и работят за собствен интерес и за чужди интереси. Тези хора не може да ги наречем българи, защото ако са българи, ще ги е грижа за българския народ и за България. А те унищожават абсолютно всичко. Виждате, след като ни излъгаха, че еврото щяло да бъде много добре и щяхме да влизаме уж в куба на богатите, те ни направиха по-големи простаци, отколкото беше България. Отпреди бяха само ромската етност, циганите и мюсюлманите. Обаче от тормоза, от репресиите, от беднотията и от дискриминацията и расизъма прогониха над 3 милиона българи, цигани, турци, копанари извън страната, за да може да се грижат, да работят, да бъдат роби на чужда страна, за да може да изпращат на семействата си в България да ги хранат. Точно нас, ромите, ни принудиха до такава степен, толкова бяхме изолирани, че ние с тях ставаме братя и сестри, когато има избори. Когато дойдат изборите, ние сме тяхни братя и сестри. Обещават и след изборите вече ние сме цигани за бокука. Но сега вече и българите са така. И затова ние решихме с движение на непартийните кандидати, начало с двигател на движението Росен Миленов, бивш ГДБОП, работил е в ДАНС, в службите, човек, който с факти и доказателства и с силата, която има зад него като народ обединен, ще срине цялата мафия. Ние излизаме с чиста съвест, трудолюбив народ сме, никога не сме били обвързани с политически партии, структури, не сме членували, не сме били във властта. Ние сме едни хора, които сме като всички вас, които се трудите всеки Божи ден да си вкарате прехраната. Ние от движение на непартийните кандидати Росен Миленов
За доказателство, за да не сме едни от същите престъпни структури, партийните структури, се отказахме от всички привилегии, отказахме се от имунитет, заплатите ще са минимални, от субсидиите се отказваме се от охрана и от всички привилегии, които тези престъпници във властта използват. Защо казваме привилегии и какво е имунитет? Имунитета е за престъпниците в управлението, за да могат да крадат, да лъжат, да ни убиват всеки ден и да бъдат защитени от държавата, никой да не ги съди. На такива хора няма как да търсиш отговорност, защото са защитени с имунитет. Това е справедливото да нямат имунитет в момента, в който нарушат закона, откраднат, убият или унищожат нещо българско, ние трябва да им търсим отговорност. Но до момента такова нещо е нямало. Движение на непартийните кандидати с Росен Миленов какво предлага? Ако ние сме от народа, време е народа да си вземе властта в своите ръце, а не да ги оставяме в олигарсите, престъпници, крадци, убийци, наркомани, наркодилари, трафиканти и убийци на всичко българско и българския народ. Това Бог ме го показва, защото ако Росен Миленов не беше достойния, честния, аз никога нямаше да влезна в политиката, защото аз ги мразя. Мразя ги, защото вършат само зло. Това е омразна дума политик да си, защото единственото, което правят е да унищожават. Движение на непартийните кандидати предлага властта в народа и мафията в затвора. Ето го тук, може да го покажете, колега. Приближи екран. Писано е и е документирано. Какво ще направи народа, ако вие подкрепите бюлетина номер 10? Всеки един, който ще гласува с бюлетина номер 10, гласува за собственото си семейство, за собствените си деца, баби и дядовци. Защо го казвам? Тук няма политици, тук няма структури, тук няма престъпници, няма мафиоти, няма такива олигарци и това са хора от народа. Никой не седи зад нас. Нито искаме тяхните финанси, защото ако ни финансират, както финансират тези престъпници, автоматически не ставаме едни от тях. Затова движение на непартийните кандидати се отличава с това. Ако вие искате да живеете един справедлив живот, да има справедливост, равенство и свобода, подкрепете номер 10. Какво предлага Росен Миленов, движение на непартийните кандидати, ние народа? Влезнем ли в парламента, първото най-важно решение, което ще се направи, е да изкараме всички компромати, улики и доказателства срещу всички престъпници, които са унищожили България и българския народ последните 36 години. Това е документирано и ще ги бием с факти. Следващото нещо, което ще има съд за всички такива престъпници, които са били в управление на 36 години. Ще се конфискува абсолютно всичко от тях за последните 36 години, защото това е опит. Това е кражба против волята на България и българския народ. Защото всички те ни погазиха волята за българския лев. Те ни унищожиха армията, унищожиха заводите, унищожиха банките, унищожиха ни българския лев. Всичко унищожиха. Тези унищожители идва времето, което е много близко, начало с Росен Миленов, движение на непартийните кандидати да ги скараме със сила от парламента. Време е да докажем, че сме народ, а не марша. Време е да докажем на престъпниците, че не ни е страх от тях. Не може да ни купуват с нашите откраднати пари. Не може да ни репресират, защото властта проистича от народа. И полиция, и прокурори трябва да навеждат глава на народа, а не ние да бъдем ставени глава. Единственото, ние като народ може да се кланим единствено на Бог. Защото Бог е създателя на Вселената и Бог е спасителя. Няма такава сила,
витамините, които имахме, ще проработят. Ще си върнем хората, които са прогонени извън страната. Иди си коригане. Ще направим всичко наново. Ние с движение на непартийните кандидати, Росен Миленов, ще напишем нова история. Ние от движение на непартийните кандидати ви обещаваме, че за 5 дена България ще възкръсне. Защото ако не го направим за 5 дена, няма да го направим и за 500 години. Време е да се освободим от рабството от нашите престъпни политици, които са във власт. Ние не ги избрахме. Те се самоизбират, защото схемите са много опасни. Крадат, лъжат, убиват и затягат закони. Време е за непартийните кандидати начало с Росен Миленов да ги поставим на колене, както те поставиха България на колене 36 години. Времето им дойде, мили хора. Ако ви искате да бъдете свободни, номер 10. Ако ви искате да сте равнопоставени и да не сте дискриминирани, номер 10. Ако ви искате да ви се плаща за това, че сте български гражданин, номер 10. Защото всичко, което ще конфискуваме, ви се полага. Но до сега престъпниците са го крили от вас. Всеки един български гражданин по документ му се полагат пари от златото. Много тонове злато се изкарват от България и те ги крадат. Това ви се полага. Крадат среброто. Фирмите, които са ни поставили тук, са на олигарсите и престъпниците, които те взимат, присвояват, ама вас ви дават по 15 евро. Не ви може ли да живеете с тези пари, като е 300 евро тук? Не може! Не може! Те против волята ни направиха роби. И ако наистина искате да живеем в една свободна държава, равнопоставени и да бъдем хора сред хората, за да се чуе и нашето мнение, за да си търсим правото по закон, което ни се полага, на 19.04 с бюлетина номер 10 стреляйте в целта, за да бъдете свободни. И никога повече не дей вярвайте на празни обещания, защото тяхните обещания са ала бала милионче, стани да седна, защото другия, който ще иди там, е финансиран от други престъпници. Така че много е ясно, ако няма народ, който се труди всеки Божи ден, всеки Божи ден, и знае как живее бедният отрудения народ, репресирания народ, купения като някаква, като паразити ни купуват. Това време трябва да спре. Чата корига дай фримичка, карига едно и също смисля, само мак. Да, така че мили сънародници, за това влезнах в политиката. За първи път в историята издигат водач. Цигани. Това е Роми, това съм аз. Всички знаете как работим. Всички колеги сте тук. Знаем как работим и как се мъчим. Всички тук ме знаете, говоря го всичко това наново, защото имаме хора, които не ме познават. Аз съм водач в област Пловдив, преференция 101. Но аз не ви кара да гласувате за мен. Гласувайте с номер 10, защото гласувате за себе си. Никой не може повече да ви контролира, защото самите вие ще се контролирате. Вие ще гласувате бюджет, вие ще гласувате всички важни решения чрез електронния референдум, който е в платформата на Росен Миленов.
друго не ни остана, всичко е унищожено. Те първа ни гасят война, чакат само старта и ще ни унищожат като пилци. Защото нито армия имаме, нищо нямаме. Нито хранителен суверенитет имаме, абсолютно нищо нямаме. Това вече всичко зависи от вас, от нас. И не дей вярвайте на лъжливите пропаганди и телевизията, защото е купена да ви лъже, че нищо не зависи от нас. Не, напротив, всичко зависи от нас. И ако вие повече не искате да сте роби и някой да ви напътства и да ви дава заповеди, какво ще ядете, дали ще излизате, каква работа ще работите, с кой ще говорите, всичко е във вашите ръце. На 19.04 вие сте хората, които ще решавате вашите съдби. Никой друг не може да решава това, което вие може да решите. Да живее България и нека мъдростта и смелостта ви да наделее над всеки страх, който някой ви е заплашил. Да си вземем това, което са ни отнели и никога повече да не се кланяме на лъжливи, престъпни групировки, тези, които се наричат партийни лидери и уж които ще ни спасяват. Да живее България! Сега давам думата на който иска, ако има някакви въпроси, заповядайте, докато някой се престраши, пусти една музика! За най-добрия взлат на парега, за жамбаза оригинално Галин Бартена. Кючека! Денка! Росен Миленов с бюлетина номер 10! Живков, спомняме си искен, как живеехме при тебе само с някой лен. С твоите другари здраво държахме, хванали възстан. Нямаше гладни, нямаше жадни в нашата страна. Евала, не Живков беше най-велик. И като голям управник, и като комик. Евала, не Живков беше най-велик. И като голям управник, и като комик. За всички роми! Денка! Бюлетина
Каквото трябваше да кажем, го казахме. Разбрахме, че всички знаете, но моето задължение като водач на листите, на движение на непартийните кандидати, бях длъжна официално да дойда. Знам, че всичките ме знаете. Знам, че много от вас ме познават. Със всеки един от вас работим, но трябваше да ви направя едно уважение, да дойда лично да ви представя. Още един път показваме движение на непартийните кандидати, начало с двигателя на това движение, най-мощния, най-истинския, най-достойния, най-борбения Росен Миленов! И ние всички от движението сме Росен Миленов! Това е утре, мили сънародници! Ще бъда в Асеновград от 18:00 часа. Тези, които не са разбрали и искат да чуят програмата на Росен Миленов, как ще се освободим от лапите на престъпниците, да заповяда в центъра на Асеновград пред читалището 18:00 часа. И за последно кючека Росен Миленов ДНК. Това е най-новия кючек и дано на 20! На 20! Стоп! Това е най-новия кючек на ДНК номер 10. Поздрав от общността Роми. И нека с този кючек на 20 целият български народ да влезне в престъпното мафиотско събрание и да го направим свободно, национално, обединено и народно събрание. Тодор Живков се завръща с Росен Миленов!
кючека, най-новия, Росен Миленов. ДНК номер 10. Направихме и българския кючек. Ако някой има някакви въпроси и не е разбрал, готови сме, заповядайте, на линия сме и може да отговаряме. Няма значение какви въпроси ще са. Неудобни или удобни. Но както гледам, на всичките е ясно, всичко сте разбрали и се надяваме, мили сънародници, на 19.04 с Божията благословие и сила да си извоюваме свободата. Всичко хубаво за сега от лайфа. Ние продължаваме по нашия си ромски. Бъдете живи и здрави! Национално обединение! Вече няма роми, няма помаци, няма копанари, няма мюсюлмани и няма българи. Всички сме български граждани, подаваме си ръка и никога повече да не позволим да ни купуват като някакви паразити. Ние